започвам 75 Hard Challenge, като ще започна с програмата на LR Body Mission, тъй като искам да видя какъв ще е ефекта върху моето тяло. И ще замествам всяко хранене с едно от храненията с тези супи шейкове, които се правят изключително бързо и са изключително здравословни. Отделно ще показвам, разбира се, различни рецепти. Менюто ми ще се състои основно от яйца, риба, месо, плодове и зеленчуци. Всеки ден ще правя упражнения минимум по 30 минути, като днес също правих, само че ще ви покажа снимка на изгорените калории, тъй като съм забравила да снимам. Както и ще чета по 10 страници минимум от книга. Нека да видим какво е посланието ни за деня. Тегля късметче с позитивни мисли. Така. Всички наши мечти могат да бъдат осъществени, ако имаме коража да ги преследваме. Уолт Дисни. И така го оставям. Всички наши мечти могат да бъдат осъществени, ако имаме коража да ги преследваме. Така, в момента е обяд и това, което ще обядвам е този шейк, който е брутален и който е един от любимите ми на компания LR и който замества цяло хранене. Тъй като не съм гладна особено, ще си заместя обяда с него. Изтеглих си в шейкъра 31 грама от шейка и аз го обичам и става най-хубав с топло прясно мляко. Затова си сипвам прясно мляко, който трябва да е 300 мл. Сега само един момент. Както виждате е почти 300 мл. Сега ще го разбия и ще видите какъв цвят има. На вкус наистина е брутален. Ето как изглежда. Става супер бързо. И е супер вкусно. И сега ще се наслаждавам на моя обяд, докато правя други задачки. За вечеря си слагам 150 грама салата зели с моркови, 285 грама мусака. И вечерята ми е салата зеле и мусака. Книгата, която чета в момента, Бурят Оникс, разбира се, но всъщност не съм стигнала кой знае до колко по-напред в самата книга, защото честно